комплета така, пам-пам, и го слага на някакво такова разстояние, като го направят татан, нали? И го сложи така. Мисъл, много добре са го балансирали. Хода на блока, въпреки че оръжието не е никак късо, хода на блока е къс и много бързо вкарва следващия патрон, много добре работи. Дай му газва.